До полунощ ще бъде ясно и почти тихо. След полунощ от юг ще има временни заоблачавания, ще духа слаб югоизточен вятър. Утре ще преобладава слънчево време, но в следобедните часове ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност, като на места ще паднат краткотрайни валежи, възможни са и гръмотевици. Ще духа слаб вятър от югоизток. Минимална температура за Добрич 15 градуса, максимална 25. В последващите дни времето все още ще бъде нестабилно, като на места отново ще превали.